Защо плаче бебето? Има много и различни причини за това едно бебе да плаче. Разбира се, най-честата причина е от глад и жажда. Ако сте забравили, че не сте нахранили детето си, то може да ви подсети с плач, че е гладно. А в периода, в когато започне да поема и по-твърди храни, то има нужда и от повече течности, затова не забравяйте да му дадете да пие вода или сок. Мръсният памперс е другата причина за плач при бебето, защото един мръсен памперс води след себе си много неприятни, болезнени и силно сърбящи обриви в памперс зоната. Така че това може да е една много отговорна и много честа причина за плач. Скуката. Децата започват да скучаят обикновено в периода, когато бодърстват вече малко по-дълго време, след 6-я, 7-я, 8-я месец, тогава те плачат, за да им обърнем внимание. Децата често плачат и тогава, когато не могат да осъществят желанията си. Примерно, не могат да достигнат желаната играчка, не могат да слязат от кошчето, в което са поставени, или пък искат да се качват по стълби. Не могат да осъществят желанието, начина по който реагират е плач. Болката е другата честа причина за плач. Детето може да има болка в коремчето, в ръката, да се ударило, но много често в тази възраст болката е от никнещите зъби. Защото до около 2,5 годишна възраст на децата им никнат зъби, което причинява болка.